Их поставила Асенспия. И малко не съм добър, малко бригарото. Намерих сили да направя клип. Може би днес, да, днес на неделя. Така. И може да виждате къде съм в стадиона. Какъв този клип няма взема в стадиона днес. Днес отзад има някакви сгради, ето за стадиона. Е, ще ги влезем сега да ги разучим тук на канала отзад. Много бъде кърто. Често казвам, не мога да говоря много. Но, мога да си дам взор. Ще говоря бавничко. Ако не мога да ме разберат по някакъв начин, мога да остава до субтири, за да разберат какво казвам. Може би сте видели клипа, който пранали съм Дракон Дида днес. Малко странно така, че качваме два клипа. Но този клип е снимам във вторник и днес не мерих време да го работя, тъй че... И утре нещо ще правим. Ще видим какво ще е, да. Да. Аз между съм си остал тук колелото, защото няма къде другаде. Надявам се там някакъв човек, който бягаш с куче. Седава на пейката, няма за него откъм, защото трябва повече живот ми. И да отиваме. Да, тук нека ще се проучим. Айде отиваме. Ще видим от тук. Тук има треворляци. Ставаме колелото, няма катнара да го сгоря, защото катнара съм си достал за друго колело. И се отиваме. Там, при тези ние сгради. Защото мисля за много филнеш при доставането ми. Няма къде друго къде иначе. Нямам че колелото, няма кой да го откъдне. Само се надяваме. Защото има някой дворове. Това кучето на човека. Това е. Сега ще минем оттам. Тук дали има продължение. Ще разберем. А, има е тук. Как ще минем сега? Как сгодях. Там е канала. Ето я сгорал с пеленки късички. Ако ми записа ми е крашнал, не знам защо. Прозорца не може да се отвори. Някакъв матрак. Ти може ли? Не може, добре. Стъклата ще падна от всеки момент. Ключове. Катина. Омто. Вратата е. Баба е удърна. Чи си. И... Вото е там, не мога видео. Да се надявам, че е там. Тук вратата е скъртен, тук съм влизал вече, но не да се няма. Вратата е скъртен, но куп за кук съм забоят. Ти сварят по-скоро. А, там е. Вере, ето може да е там. Не може да се отходи. Тук има някакво за кузо. Че ли е нещо? Пак ти е вредно. Нифига, цяло. Лошо дигаме видео. Малко, аз малко се почти. Аз цял не съм тук, може да тук ще стане изграни, но такова, че съм сам. Съм се фатко казал тук, но тук не става нещо. Ще би стъкло. Вероятно. Другото цяло е това тук. Тук ще видим. Много странно, как тук има някакви къщи. Ох, ме спара всеки от тази водата. Та фак, това е ченджер, ме, ако стане само да
така. Било до това. Ми излежа като колебо, че е било. Само ще да се изяда на колеба. Често казвам, това са някакви къщи тук, направени до канала, до стадиона, които са изоставени като цяло. А ние преди не знахме за тези сгради. Видяхме. Ето тази къща. Не съм писал никога. Сега ще видите моята реакция. Бата ви стоянка е глиза. Майко. Фига глупости ма карате, хора. Майко ми. Просто съм в стая. Виждате много хубав. The fuck, таван. Добре, махме тук. Има някакви тилове. А, добре, тази върта за причина. Не виждам, аз не си пусна фенерчето. Това на отново изяден, това са някакви. Ох, майко, няма да коментирам. Това даже е... Ох, ме, бега махам от тук. Стана последната врата. Ето, се надявате с вас, но... Майчици. Това за Бога. Ох, майко. Ами, окей, хора, сега ще проверим отзад, защото тук. Тук няма никакво продължение. Колот ми е там. Добре, ето го мога да го видите. Тук червеното мога да видите там. Стои, ме чака и си казва, хайде стоя, ние да се махаме от тук. Окей, махаме се от тук. Много странно, много интересни производства като цяло. Аз мисля, че това остане само... Ето, това нещо, което ме... Интересувано место, но няма май как да се влезе, защото просто погледам това тук е било нещо като... Ето, ще проверим там на канала, защото там е интересни работи. Това тук е било кенеф, да гледам. Тук може да видите. Това е било кенеф. Не мога просто да мина, хора, съжалявам. Просто не може да се мина там. Аз ще стана целия в... Ах, майка ти! В някакви неща и някакви война на сърчна тук. Вчераме се отправите, защото е светло. И започваме към канала. Който е този. What the fuck? Просто невероятно. Ами да, това е като цяло от блога. Какво по дяволите е това? Майко мила. Ябълки. И това в тия камбарица качели. И нататък се махаме и да. Това беше да... Боя от малките къщики до стадиона. И да, надявам се ви харесва този клип. Ако така, може се абонирате за канала. След по един палец, да коментирате това го харесало и да го сподели с приятели. Само да кажа, 5 лайка за да не мине гърлото. Ще успеем да направим 5 лайка за 24 часа. Домек в 5.15 да имам 5 лайка. Ако видя 5 лайка, ще изразя, ще качим клип. Ако не е 5 лайка, ще качим клип в този. Ими, да хора, това беше. Видяхме се тука. За какво става въпрос? Обиколихме ги аз да видя. Между другото покрито са много странни нещо. И то там е било към... Сагиона? Не знам. Ама да. Ох, майка. Да хора. Надявам се скоро да удавим 140. Сега сме 134. И да, сега сме вече към стадиона. Да си взема с колелото. И се прибирам като цяло. Интересното е на моето село, че останалите сгради, които са тук, не идват много хора. Идват малко, драскат графити, серят, минават овцете от тук, пикаят, драскат графити и чупат някакви неща или просто си хвърлят бокусите тук, където им падне. И пара този огньо.
нали. Хора, човек скучи, това ще там стои. Човек просто си бяга, обикала по клуби, колко трай. Не съм я стадион, да. Ами, това беше клипа. Аз ви хрестат камо съм, не да така не след ми паля за гондирва хора са. И да господи, даш приятели. Това бях аз, Цяп Троп Гейминг. Еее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